кои са режисьорите, статистите и истинските герои в обществения филм на нашия живот. Зад кулисите с Гергана Никленова. Гледайте, започваме! Добър ден, дами и господа! В извънредното предаване зад кулисите днес ще говорим отново за култура. Поводът е така инициативата на гражданска инициатива да спасим гарнизон на Фурна и организираното обществено обсъждане на 11 декември 17.30 в библиотеката Иван Вазов. Гост на днешното предаване е небезизвестния пловдивски културтрегер, защото днес ще говорим за културтрегери, Емил Миразчиев, да припомня на тези, които не знаят за какво става въпрос, художник, куратор, роден в Пловдив, 60-та година, завършва художествена академия в София, специалност графика, специализира графични техники в Германия, член на Съюза на българските художници, на Дружеството на пловдивските художници, основател на авангардна група РЪП. Това е едно от бижутата на в културния живот на град Пловдив. А тези неща трябва да се помнят и да се припомнят на новопостъпилите във властта случайни индивиди. Много важен елемент. Така, управител на Фондация изкуство днес, инициатор и основател на Център за съвременно изкуство Баня Старина в град Пловдив. Много награди, над 15 самостоятелни изложби в страната и в чужбина. Така, работи в областта на инсталациите, видеото, фотографията, графиката, ръчно лятата, хартия и обекти. Една материя, която така е по-малко разбираема и по-малко, как да кажа, популярна на общата публика. И материя, с която много се спекулира, защото баланса между истинско изкуство, халтура и, да ни кажа по-силна дума, е много тънк. Така че много е важно да правилно да разчитаме кой е човек на изкуството и кой просто така използва културата за лични облаги с цел финансови така постъпления. И така, добър ден първо, господин Миразчиев, един борец, защото колкото си по-талантлив, колкото по-работиш, толкова повече посредствеността гледате смачка и да те унищожи. Казах тук за Баня Старина да навърнем малко така по-нататък в миналото нещата. Каква е съдбата на Баня Старина днес? Защото чух много нелицеприятни неща. Казах преди малко на драгите зрители, ти си инициатор, родител, разработи това културно пространство. Скоро имаме друг опит за така унищожаване на друго културно пространство, Тракарт. Защо така в Пловдив, културна столица и не знам каква столица още, нещо работещо, доказано в годините, разработено, трябва да бъде унищожено. Та съдбата на Баня Старина. Ами с две думи, сбъркана политика. Общо взето всички тези неща, които ги изброи, да изброяваме кинокосмос, да изброяваме резиденции, въобще всичко, което е в областта на културата и това, което явно или не се разбира, или нещо, не знам на кой какво му пречи, но това се унищожава. Аз мисля, че това е от липса на капацитет, от липса на разбиране, абсолютна некомпетентност. Да взимат решения политици, които нямат абсолютно никаква яснота за това какво е устойчивост, как се казва sustainability, но да не използваме чуждици, устойчивост, за което и придира и Министерство на културата, защото когато бяха на една визита миналия месец, казват къде е устойчивостта. Викам и да, това е устойчивостта, която дори човек, който е в Министерство на културата, си позволи да направи маса порази в Пловдив и да закрие такива знакови места, поради проста причина, че не разбира тези неща, нито се съветва със специалисти. Тоест целият проблем, че не се търси експертизата и няма диалог. Именно това, което е в културните стратегии, това е в културната стратегия. Точно това ще я да ти кажа, в културната стратегия 70 страници, много хубаво така написано. Нали, обаче реалността, изпълнението е малко по-различно. Какъв е твой поглед да започнем от стратегията на Пловдив до 20? Да, може би да почнем така от по-глобалните неща и да тръгнем към частните, защото всяко едно е вързано, защото и най-малкото допринася за голямото, както и голямото дава някакви така посоки и това, че културният сектор по някакъв начин работи и за тази стратегия, защото то не е така, както само да ги напишеш на една хартия и да усвоиш ни средства, а наистина трябва да вникнеш какво е съдържанието и да се опиташ, доколкото има сили, да го реализираш. А то се получава точно обратното. Значи всички тези неща, които ги говорим,
Те са залегнали за децентрализация, за партньорство с неправителния сектор, това, че общината трябва наистина да има абсолютен диалог и прозрачност, че трябва да работи с тези хора, защото те са реалните творци. Когато им кажеш, че те са, че да кажем, другия сектор от страна на общината, някой път им се каже, че общо взето те са ни служители и ни чиновници, те се обиждат, но в крайна сметка те трябва да са отворени, за да имат диалог и партньорство и да се слушат в мнението на професионалисти. Ма той така, те са си чиновници, естествено. И затова, когато направят някакви правила, без да се съветват с хората, които са, как се казва, потърпевши или тези, които използват тези правила, да кажем, на едни отворени програми за различни проекти в областта на културата, там нещата са също доста сбъркани. Въпреки това, че ние правим подписки, петиции и ревеем, в смисъл, ревеем чисто така. И това е съпротива някаква, също безумия някаква. Да, обаче въобще не се среща разбиране, или ако е, то е много частично, или от тук от там нещо скълпено. И затова проблеми са страшно много. Значи, в това, че сме Европейска столица на културата, както и спечелихме, всеки казваше, нали, ето от тук нататък предстои голямата работа, а то какво се оказва, че основните ни проекти, които са залегнали, се провалят. Например, значи, нека да бъдем малко по-конкретни за зрителите. Да кажем го сега, като почнем. За кино Космос, за което говорихме. Значи, комисията като дойде, те бяха много впечатлени от този проект, защото това, че това е една инициатива на творци и граждани, идва отдолу нагоре, както и самата инициатива в Пловдив, Европейска столица на културата, тя дойде от нас граждани, не от политици. Политиците яхнаха и се накичаха и почнаха да пречат. За което бяха и предупредени от нашите консултанти от Германия, че политиците трябва да помагат, а не да пречат на самия процес в реализирането в културното му съдържание. Затова бяхме подписали преди това, преди да стартираме този целият проект, един меморандум, в който всички политически партии, лидери и така нататък се съгласиха да помагат, но да не се месат и да ни пречат на културната част, защото това те не са специалисти. И не би трябвало да са. Те трябва просто да са по-отворени, да имат един по-широк хоризонт и визия. И чрез законодателство, и чрез различни механизми да подкрепят тези процеси. Или поне да ни пречат, поне да са пасивни, то става точно обратното. Ти каза преди малко, идвайки. Да кажем, това е Космо. Другото е Urban Dream с тютюневите там складове. Другия е Адата. Също той беше страшно много. Така, беше впечатлил журито и те така мисля, че дори подчертах, че това е един наистина много сериозен и много интересен проект, защото там разбива клишета и различни стандарти, дава различен поглед. Верно, там има различна собственост, но това въобще не пречи, смисъл, че... Това е въпрос на договореност, в крайна сметка. Има механизми, дори има и пространства, които са неприкосновени, могат те да се ползват. Така че различните проекти в по-голямата си част и в основата си някак си почват да се дисбалансират и се получава едно, така как ти кажа, един културен продукт, който ще бъде, нали, на 2019-та и то трябва да и в момента между 17-та, 18-та, 19-та, то това става с надграждане, с развитие, с натрупване на капацитет. Но ние минали път казахме, че се закъснява и може би ще бъде провал 2019. Тенденциите са такива и от други. Коментирахме това, че няма да е провал, защото Европейския съюз, това е тяхен проект и винаги ще се отчете, че там е станало нещо и така нататък. Но това не е толкова важно, просто е той какво носи на нас гражданите. Преди малко каза, че имаме и новини в тази посока, предвид на некомпетентност, да споделиш с проекти, които са се провалили, защото е новина, както се казва. Ами да, да кажем, това е гръм на Фейсбук, обаче медиите мълчат и е много странно защо. Вчера излезна така резултата от отворената покана за председателство на Европейския съюз. Това са проекти в областта на културата, които ги организира Министерството на културата чрез своя фонд, Национален фонд култура. И наистина бях се похвалил, че са получили 500 проекта. Сутринта слушахме господин Банов, че каза, че са 50 проекта. Беше позапитано така някакси. Той малко беше посконфузен, че наистина няма фокус, че има абсолютно всякакви неща, което е окей до някъде. Но в края на кръщата, когато подготвяш нещо, ти трябва да дадеш механизмите, по които да го постигнеш това нещо, а не да кажем, какво стана сега? Така че има различни механизми,
когато ти можеш да направиш отворени покани с определени фокуси и с определени бюджети, а не всички юруш раздаваме по 100 000 лева. И какво се получава сега? Хората са подведени, те си правят така проекти за по 80-90, около 100 000, да кажем най-така грубо, дават им 20-30 и казват проекта ви е одобрен. Спасявай се, да. Това е, между другото, практика, която е в Пловдив. И за това ще говорим после, да. И тя директно се прехвърля с един политик, който отиде в София, в Министерство на културата. И общо взето има такива, как да кажа, няма визия, която да даде ясна ориентация. Ако имаш фокус, да кажем, какво ще развиваме, ще подкрепяме повече нашата идентичност в типа на фолклора. Добре, правиш фокус фолклор, правиш няколко фокуса. Археология, нещо. Да, не можеш съвременно да ги пуснеш всичките. Дайте па ще видим какво ще стане в един момент. То е ясно какво ще стане. То света е минал по много по тези процеси, затова хората са измислили различни модули. Никъде не се прави така, дайте да дадем. И да не ми отговори за Баня Старина, какво се случва с днешна дата, как се ползва, кой е ползва, ами някой така да е разбрал какво се случва аз. В смисъл, че гражданите знаят, но това са едни помещения, които се дават под наем, което е така странно като политика. Културата, която е в областта на съвременно изкуство, е фокусирана въобще върху чупене на стандарти, на иновации. Това не е толкова масова. Ай сега масово е това да не ги намесвам много, но в края на къщата това са повече неща, които експериментират, които дават друг контекст, които имат различен поглед. Те не са винаги много масови и така нататък, за да се иска да такива изложби да са печеливши и да събираш билети, да имаш някакви кой знае какви приходи. Така че първите заявки, които бяха ни дадени и така уверението на госпожа Гешева, нека да й кажем край на къщата името, Амелия Гешева, беше с уверението, че се изработят механизми, правилници, комисии, професионалисти, дебати, всичко това са едни празни приказки, които ги виждаме вече на всички нива, т.е. едни приказки, които нямат абсолютно никакво покритие, точно обратното. Едно се говори, друго се върши. И в момента няма никаква яснота. Може би някои журналисти трябва да се поинтересува или да се попита какво става с този център, въобще с Баня Старина, защото крайна нещата център за съвременно изкуство е наша запазена марка. Абсолютно. И ние бяхме готови. Ти я създаде, нали, и разви. Еми не съм само, аз сме така една много сериозна група творци в областта на съвременното изкуство, около Сдружение изкуство днес. И сме фърлили много усилия, за да се постигне това нещо. Явно то не се разбира, т.е. това, което се вижда като резултат, явно не си дават сметка тези, които взимат решение, че това са едни неслучайни усилия и то на много високо професионално ниво. И в международен аспект има някакво усещане за унищожаване на тези неща, като че ли няма никаква приемственост. Пълно простачване. Аз тук съм си взела, тук копирах си няколко страници от 70 страници културната стратегия на Пловдив 24-та година. Нали, Тотев подписал, тук Стоянов и така нататък. Точно за това става. Като го четеш, това всичко е прекрасно. Точно приемственост, устойчивост, както каза, децентрализация. Обаче, да. Контрола на тия неща. Мисля, че вие трябва да се вземете, защото когато е прието, трябва да има мониторинг всяка година. Този мониторинг трябва да е публичен. Аз исках да го видя, никъде не го намерих. Дори поисках да ми създаде, не ми е дадено. Явно трябва да се направи едно писмо за достъп до обществена информация. Но явно там има страхотни проблеми, защото резултатите, които ги виждаме, не са добри. Те са направо потресаващи. И това, че ето една гражданска инициатива, която направихме за гарнизон на Фурна, с всякакви средства са потиска, пречи се и се задушава. Се задушава. Което е абсолютно противоречие на цялата тази културна стратегия. И като говорим, защото темата и повода е, нали, това обществено обсъждане, което ще бъде на 11 декември в 5:30, 17:30 в библиотека Иван Вазов, да припомним на зрителите, това е една сграда, която има своя история за пловдивчани, изобщо така не само за пловдивчани и гости, има си специфична история. И идеята е тази сграда да стане културен център.
Общината бяха определили едни 350 хиляди, за да я съборят, докато при твой така експертен анализ и констатация ви трябваха толкова, за да можете да реновирате, така да се каже. Нали, това до тук помним, нали, смисъл това, което се случва. С днешна дата този Център за културно съвременно изкуство, как гледат власти меющите, каква комуникация имаш с Тотев и СИЕ, докъде се стига, имаш една идея за концесия. Нека да, ето, ако виждате, драги зрители, видяхте проекта, ето го, това трябва да изглежда. Това е мечтата, защото нали, градски мечти, Център за култура и съвременно изкуство. Абсолютно, в контекста и на този проект за градски мечти, когато се в началото, като го стартирахме, ние направихме един, то между другото градски мечти беше един европейски проект, който Сдружение изкуство днес реализира 2010 година. Направихме едни проучване, т.е. едни игри като монополито, как се разиграват различни обекти в областта на културата и всеки, който спечели даден обект, да кажем Братската могила, пешеходния мост, той трябва да изрази концепцията си по какъв начин го вижда. Значи много от нещата тогава бяха така набелязани, кои са язвите, които са изоставени, които могат да се реновират, да се интегрират, да се направят културни центрове, но тази фурна ни беше в този фокус. Тя някакси, винаги сме мисли, че тя е военен обект и там не може да се бавя. А то се оказа, че от преди 5 години е била прехвърлена вече първо към областта, после към общината. И така аз случайно разбирам, че тя ще се бута от медиите. Влизам вътре и какво да видя? Нещо, което сме си мечтали, точно тези мечти, за които говорим, за някакво такова пространство, още на времето с група РЪП. И тук да уточня, не съм аз, общо взето всички сме основатели на групата РЪП. Тази сграда до толкова ми само след като я видях и веднага я препознах в такъв център, защото това нещо сме го търсили с години. Бяхме намерили тогава баня старинна и почнахме да я развиваме, но тя е съвсем друга история. Тук има такъв потенциал и такива възможности, уникален. Значи там може да се развива абсолютно всичко, за какво сме си мечтали. Какво показва точно така ти имаш? Да, точно ти много сериозно работиш по тези твоите проекти, които правиш. Какво показва анализа и констатациите предвид на този обект с подробности, да кажем на детайлите на зрителите? Наистина ние направихме един много сериозен анализ, защото всичките неща, които ни бяха така сведени, че има проблеми, че всичко така, от страна на необщината, така документи, които открихме от тук там, и направихме първо конструктивно становище със специалист, който каза, че сградата няма проблеми конструктивни. След това направихме един много бързо допитване там до махалата, защото аз живея на 200 метра. Там пред магазинчето, набързо така една подписка и допитване до гражданите какво искат, как искат и дори то център какво трябва да има, което то на трябва ще да ми обслужва полезно. И тяхните нужди. Така, защото да. Когато говорим за въздействие, да кажем екологично въздействие, върху средата ние тук говорим за културно въздействие. Точно, оценка на въздействие. И за това въздействие, да. Този център има страхотен потенциал и може да даде страхотно въздействие във всичките области, като почнем от малките до възрастни. Значи това са деца и всичко, които могат да бъдат обучавани във всички тези неща, които ни се учат много-много по училищата. Да кажем, никой не изучава как се прави инсталация, никой не изучава как се прави светлинно изкуство, никой не... И затова нямаме критерии култура и затова всякаква халтура минава за изкуство, което е много важен момент. Да, и тук е проблема да кажа, че както и ти каза за халтурата, значи както и в съвременно изкуство, както и в традиционно, както и във всяко едно има халтура. И работа на специалистите, които ние претендираме да сме такива в Сдружение изкуство днес, именно в тази област съвременно изкуство, ние винаги сме държали на много високото ниво. И за това нещата, които показваме, те са наистина световни образци. Също това са автори, които участват по най-престижните платформи по света и така нататък. Този център го разработваме на много нива, тъй като това не са само художници, това са артисти, това са фотографи, това са архитекти, музиканти, абсолютно във всички области.
Така че да може да обхванем всички тези профили. Самият център ще има различни нива. Ще има наистина от най-високите, да кажем, биеналета, биенале на съвременно изкуство, на архитектура, биенале на графиката и неща, които са наистина много високо международно ниво. Така ще има и по-олекотени модули за всякакъв вид изложби, младежки прояви, индивидуални изложби, които няма да искат да се изискват чак такъв висок ниво или прак на допустимост, защото не може да се прави всичко, т.е. чалгата няма да се прави, то е ясно. Но ще има един по-лег такъв режим, като жюриране на различни предложения, това да се обсъдат, да може, нали, все пак да са релевантни, да не са някакви, как се казва, бала халатури. И образователен елемент ще има, което за децата, за подрастващите. Да, за образователен, ние сме го обявили, това ще бъде абсолютно 100% всички тези курсове, които ще се за танци, за музика, за изобразително изкуство, фотография и дори ще имаме модули за архитектура, различни лъркшопове, различни академии, които се водят лято, защото там има наистина един много хубав двор, който си е един готов парк, но ние ще го направим наистина по-така културно пространство. Интерактивен. Който да дава наистина да зарежда с креативност от малки до големи. Ще има и модули за, както кажем, за всички възрасти, така нареченото модул образование през целия живот. Както едни възрастни хора, да кажем, както да, знаем, това ще да питам за възрастни. Всички те имат хобита, внуци. Някакви... Да, хобита, внуци имат, синове, дъщери, общо взето имат деца по цял свят и в крайна щата новите технологии, социални мрежи, Facebook, Skype, различни технологии, които ще им облегчат семейния бюджет. Не да говорят по телефоните и да плащат, докато че сега. Но има съвременни технологии, които безплатно могат да си говорят, да се виждат, да си правят видеоразговори, да си общуват. С всички тези неща ние ще ги учим както да работят с компютър, с таблет, с смарт. Както знаем, вече телефонът стана един компютър. И той е една много необходима машинка, която бихме ги обучили по какъв начин да работят. Така може да се направи практика с студенти. Абсолютно всички тези неща, които поетапно те ще развият цялото това пространство и не само кварталното, защото този център ще бъде наистина на много високо международно ниво. Така ще играе в културния контекст на страната и въобще и като едно наистина сериозно место и ние сме убедени, че това може да го направим капацитета и увереността. Така че аз не виждам някаква пречка. Тук става въпрос да има една политическа подкрепа. А какви са обструкциите на властта? Защото до тук аз не виждам някакви минуси. Нещо. Еми няма минуси. Какво казвате? Еми, нави. Няма да стане. Да. Няма да стане. Няма пък. Да, като децата. Да, не стане. Топ по масата и никакви такива аргументи, сериозни разговори или някакъв диалог. Писмата, които сме изпращали многократно за молба, за диалог и среща, никакъв отговор. Те затова сега искат и в парламента да приемат до 15 дена да бъде вече не за отказ да се приеме, а за съгласие. Така че като не ти отговорят 15 дена, значи са съгласни. Отговор е да. Но явно това нещо ще почне да пречи. Хората, явно политиците не искат да го приемат, но рано или късно трябва да се приеме. В край на кръщата политиците трябва да обслужват нас гражданите. Затова сме ги избрали, а не да... Да обслужват собствени интереси или някакви егоистични и такива да, нарцистични настроения? Което е практиката, за съжаление. За това политическа система е толкова зле. И съответно имиграцията, нали, те нещата са така навързани. Стигнахте се пак в толкова трудния диалог до идея за концесия. Какви са параметрите на тази концесия, за да може да се узакони, да може да се спокойно да се работи, защото виждаме, че и какви гаранции ще имате, защото виждаме... Да, именно. То просто човек, като че ли това е с цел да си убива такава инициатива. Вместо активните, талантливите да се поощряват, те се унищожават. Но нека да кажем за тази концесия, която е на ниво предложение още. Нали? Смисъл няма... Да, това не е лош вариант. Самия господин Тотев, така в движение, в
когато бях на една среща на управителния съвет на фондация 2019, както знаем, той е председател, беше там. И в движение ми каза, взимайте на концесия. И аз го питах директно, викам, дайте условия, защото това не е така шега работа, дайте при какви условия да направим сметка, дали може да се правим или не. Той каза, каквото вие кажете, това ще бъде. Само, че това са думи хвърлени в пространството. Да. Това те не са много така хвърлени, защото това са много хора, в които ги хвърля. Да, ма знаеш в България как забравят хората. Като... До сега ние нямаме писмо, както ние даваме писма и предложения, конкретни написани на хартия, ние нямаме съответната реакция. Ние нямаме, да, добре, ще ви дадем, ето да среднем да говорим, това може, това не може, как е, така нататък. Еми това е нещо несериозно, не знам с кого, аз не мисля, че е несериозно, в което ние казваме, че ще инвестираме 200 000 лева да направим ремонта, с който ние смятаме. Освен това 2 милиона по културни проекти, че това ще дадем произведение на изкуството вместо годишна вноска. Това било страшно несериозно и смешно и така нататък, което нас навтрещи, защото това е висша форма на некомпетентност. Абсолютно некомпетентност и на абсолютна недалновидност, абсолютно монетарно заслепяване за това, че тези виждат само в едни пари, някаква стойност, което е пълна глупост. Извинявай, че те прекъсвам, Каци Метов онзи ден направи корпоративна изложба. Еми да, то не е само това, има и предвид, че пък въобще ако говорим за инвестиции, парите са най-малката... Най-малкото качество, тя е постоянна величина. Да. Да, но... Докато произведението на изкуството винаги нарасва. Ние говорим и дадахме и не случайно сме написали, че това ще бъде не такива работи, де се подхвърлят пълно по нашите дипа по галерията, от неща, които не са, не са качествени, както и ти каза, но даваме гаранция, че това ще бъде, от комисия ще се избере това произведение, от експерти, които ще включва и Съюза на художници, общо взето. Ще бъде гарантиран нещо, продукта. Което ние, да, даваме някаква гаранция, че понякога кажем, да, ето ви, за 1000 лева произведение, то наистина това произведение ще е такова и то ще нараства стойността му. То никога няма да падне под тази стойност. И общината това не го приема, казва, ами това са някакви несериозни работи. Което е виж пилотаж на абсолютно неинформираност. Аз не мога да го разбира, защото само ги интересува единствено и само парите. Нито инвестиция в културата, нито това. Ти за да разработиш един такъв център, само за да го инвестираш, всички ти опити, които общината е пробвала, ги е провалила. Ето, имаме да правим колодром. Нали щеше да дава пари, нали щеше да се развива, какво сна един ковчег? 2 години нищо. Толкова ли не мога да разбера, че ето има хора, които се ангажират. Ние сме поне над 100 човека, които имат все още енергията да направят нещо за този град, да дадат от своя капацитет, за да стане нещо, което ние мислим, че е много качествено, а и с хората, които сме говорили в квартала, аз до сега не съм чул нито един да каже, не, това са така. Но това е много голям проблем. Много голям проблем, който не е инвестицията в културата. Ето, ако гледате Диня Започко за култура. Всяка седмица дават една страна по какъв начин се изгражда политика и как се развива. Еми, толкова ли няма един така да му светне в... Да си води бележки. В хард диска или в софтуера и да каже, бе, ето, Австрия има страхотен модел, Германия, абе, почти която и да е европейска страна. Само ние имаме някаква си дива такава, някаква дивотия, която всичко е в някакви пари. Качеството общо взето се приема като нещо заплашително, неразбираемо, качеството е опасно и затова трябва да е че организация, опростачване и да няма развитие, защото когато ти предлагаш нещо по-така качествено, веднага то зарежда зрителя, веднага го стимулира към една креативност, веднага почва да мисли, да разсъждава. А един мислещ човек винаги е полезен за едно общество. Както и в едно елементарно производство. Ти да го вкараш там, ще измисли по какъв начин да направи нещо. А не да стои да чака и всеки да му казва и той пък и да бърка и така нататък. Това е много голям проблем и с кадрите ни. Не за празно се казва, че в момента нямаме никакви кадри и е тотален глад.
Тоест това хората бягат навън, защото тук няма среда. Тук устойчивостта е в, точно в опростачването и в челгализацията. Когато говорим за устойчивост, не може някакви културни процеси, които са извоювани с много усилия на много творци, в един момент някой си, който идва тук, нито разбирането, нищо, бам-бам, решава и баста. Как става така? Ето така, силата на властта. И какво значи тази сила на властта? Ни за какво ги... Тогава нещата, силата трябва да обслужва нас гражданите. Ние плащаме от нашите данъци за оплатите. Свободата се воюва, нали се сещаш? А когато ти сам си дал правата да ги употребяват и тамачкат, защото явно в България, не е така тайна, няма нужда от мислещи хора. Напротив, те трябва да са смачкани, творците унищожени, защото прост народ лесно се управлява. Това цялата работа. Ти ми говориш за креативност, за възбуждане на мисълта. Естествено. Сега какво е да изпиш две чаши вино, няма да кажа какви арт инсталации има, нали? Други работи гнусни, си казва, това вече е арт-изкуство, което, нали, някакси. Така. И това е най-голямото престъпление за мен, че се унищожава критерия в младите. Няма критерия. Те не знаят кое е качествено, кое не е качествено. Имам чувство, че това е целта, знам ли? То така и това е усещането. Обаче, другия парадокс, да кажем на драгите зрители, в тази стратегията, която е нали, и 14-та година юли приета в Общинския съвет, по предложение на Иван Тотев, т.е. виден култур-трегер в нашето ежедневие и бит, така има много добри оценки, чета за изкуство днес, за трак-арт, така и хубави пожелателни пасажи има за работа с неправителствени организации и така нататък. Как си го обясняваш това нещо, че примерно ви хвалят, за да ви употребят ли? Не, то е много лесно да се усвоят ни пари. Защото това е един проект, който идва по европейско финансиране, както и с 2019. За да покажеш на такова ниво, ти наистина трябва да покажеш качествени неща и те, които работят. А те не са много в нашия град. Да. И за да може да се направи нещо, което да има някакво ниво, както беше и комисията, която идваше да направи оценка за точно журито няколко дена преди самото жюри, за да може да гласуват, те идват на место да се запознаят, да не е някакви алабала. Да. Именно идваха в тези центрове, идваха в Баня Старина, нали, идват в Кино Космос, гледат тези неща, които са по, как да кажа, по-малко така, да, бих казал и с по-съвременно и по-световно така визия, по-отворени, въпреки, нали, културния контекст на средата, в крайна нещата тя трябва да има някакво, наистина някакво ниво и както така е модерно, някаква добавена стоеност към европейски културни ценности. Това нещо се прави, за да може така и след това, нали, ето едни пари се взимат за това, по този проект и от тук нататък нищо. И точно обратното. И за това става въпрос. Не за нещо друго, което да кажем, някой го инициирал. Това не е инициатива на общината. Това е възлагане на нашата държава, защото тя трябва да си изработи тези модели на управление на културния сектор. И за това културните стратегии са... Като пишеш отдолу, не знам от коя програма беше, човешки... Да, човешки, не знам какво е социални, не знам какви културни неща, така, приоритети, обогатяване на културната идентичност. Не, по коя програма е най-отдолу на листа? В това, Европейски фонд, ето, съфинансиране от Европейския съюз чрез Европейски социален фонд. Защото в крайна сметка... То се вижда в документа и може всеки да си направи сметка, горе Европейския флаг, откъде идват парите. Добре, защо? Как е, ти си повече в нещата, защото много проекти си правят така нататък. Европейските тие, които дават тези пари, не правят ли контрол след това? Да, то за това има разработен механизъм и всяка година трябва да има мониторинг. Обаче мониторинг... Трябва да се види къде е то може, защото те могат да кажат в мониторинга, да, това е изпълнено, всичко е изпълнено. Вие нямате ли като тези хора, които все пак вие сте така играчи? Нямам, аз ти казах, че съм искал и... Не, говоря да директно с, ето, примерно, ето този фонд, някакво запитване да има. Европейски социален фонд, примерно. Какво ти кажеш? Той фонд може и да е минал и да си е свършил някаква работа, но от тук не е работа на фонда да се занимава с работа, механизма е да отпусне средства и да направи някакъв... да се направи някаква читава стратегия. Вече от тук нататък контрола е работа на гражданите и на този мониторинг доклад, който трябва да е публичен.
И трябва всяка година да излиза там на сайта на общината, в отдел култура, както пише културна стратегия, отдолу трябва да пише мониторинг. Добре, но ти казваш, това е дело на гражданите. Обаче гражданите, а те са малко като овцете да, и вълка. Всяка, просто това нашето законодателство, ето ние нямаме, примерно, форми да отзоваваш някой некадърен в случая нашия кмет. Е безкрайно некадърен. Еми, затова е, трябва да се направят тези механизми и ние да настояваме и да искаме. И това става въпрос, когато дойдат изборите, тогава те са малко по-такива, се услушват, за да спечелят някой друг глас. Тогава да бъдат натиснати и да са... Ма тя системата е грешна. И да са просто... Защото 4 години ти можеш да унищожиш още толкова неща. Мисълта ми, няма ли някакъв механизъм европейски, който пък някаква... Еми няма, те го знаят, че няма и затова си правят каквото си искат. И затова ние тук трябва да се справим кой така... както може с каквото е полезен да допринася. Аз съм специалист в визуално изкуство, гледам да правя каквото мога. Както виждаш, активен съм и съм седнал да си правя моите си лични проекти, защото те са страшно много и съм ги... някой съм ги... съм ги стопирал. Все пак искам да развивам и обществена дейност и да съм в полза на града. Обаче, знаеш ли какво прави впечатление? Че като че ли няма така солидарност на културдрегерите, ако мога няма. Така, но общо така. Как си го обясняваш? Това е страха, защото утре, когато участваш в някакъв проект за културна програма, защото аз виждам безобразие в... така, ти имаш един спечелен така проект, фасада, видеофестивал. Чак се изненадах, викам, как така са те изпуснали? Ами в културната програма сега, нали? Не, то е всяка година, то е винаги подкрепен от общината, но тогава, когато беше госпожа Гешева, намереха някакви технически, както и сега в европредседателство, все някакви технически греши се да то свира. Тоест, сбърканата политика е не да търсиш някакво си нещо да се хванеш, за да отсвириш някой, който не ти е удобен, а просто механизмът е обратен. Трябва да се цени качество на проекта. След като е качествен, какъв е проблема да се обадиш на който го е внесъл, да си оправи там техническите грешки, защото ние не сме чиновници да си чоплим по буквите. Ние сме... Ма те затова са чиновниците, те да ги оправят тия грешки. Да, обаче така са го вкарали като правилник, че ни се обаждат, ако имаш грешки, директно те освирват. Което е много грешно. Абсолютно. Слава Богу, 2019, когато се направиха проектите, обаждат се, оправят ги тези неща. Тук вече е минало развитие. Но в дирекция култура нещата са доста драматични, сериозни. Там трябва да се оправят тези неща за следващата година, да не се допуска такива по технически причини да бъде отсвирен качествен проект. Само да видим, че телефон звъне. Ще опитайте пак, но мисля, че беше така добре в тия формати на предаванията, да повече да ви се разяснят разни неща и детайли около дадения казус. Тоест казахме това, че няма солидарност, може би там е някъде... Не, имаме още зрител. Ало? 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 Не знам нещо аз правя. Ами с тази солидарност, какво ти кажа? Общо взето... Е страха ли в основата или има и други фактори? Има и други фактори. Разбира се, това е чисто егоистичният фактор. Творец е едно много засилено егоцентрично, собствено същество, какъвто и аз съм по някакъв път, естествено. Но, но там нещата са така, общо взето много от тях си работят за себе си, само за себе си и нищо друго не ги интересува. Има и други, но има и много зависимости. Общо взето ние сме малък град. Ало, извинявай само. Ало? Ало? Ало, бъде ли сега? Да, чуваме ви. Съвсем малко изпуснах от предаването. Да. И може би, нали сте говорили за тютюневия, за складовете. Възможно ли е да се приложи закона за паметници, за опазване на паметници на културата, тези складове да бъдат ремонтирани за сметка на нашите данъци? Аз съм съгласна дори да ни обложат допълнително. Да бъдат ремонтирани, да бъдат приведени в вид, който да може да се ползва от творческата общественост и ако и евентуално, нали, ако тези собственици не възстановят парите, нека общината просто да си ги върне обратно. Много е грозна средата в така наречения тютюнев град или по този начин възпитаваме децата си в немърливост към градската среда, към
културното наследство, което са ни оставили нашите предци. А госпожо, вие за гарнизон на Фурна наясно ли сте с казуса? Наясно съм, участвала съм в петицията, подписала съм се, наясно съм. По повода за предаването и да ви поканим на 11 декември, понеделник, в 17.30 в библиотека Иван Вазов, конферентната зала отстрани, ще се проведе обсъждане за това какво трябва да се случва с този център, как да се развива и така нататък. Заповядайте, мисля, че ще бъде полезно. Да, ще дойда, но нека да помислиме малко и за Тютюневия град. Аз ще ви кажа. Да, благодаря ви. Аз ще ви кажа за Тютюневия град. Това беше проект, който наистина го вкарахме в големия проект за Пловдив, Европейска столица на културата. И то идеята беше малко по-различна, т.е. поне един или два склада да се намери механизма или да се откупат обратно от общината, или от по някакви механизми от пловдивската общественост, именно за това, че всичките тези сгради са частна собственост и общо взето не можеш да ги принудиш хората какво да правят. Докато, а пък да не говорим там за механизмите и по какъв начин през годините едно дарение, което е за обществото, което си е откраднато направо. Да, което е дарение в полза, защото как тези сгради от едно дарение стават вече в някакви частни. За обществена полза стават частно, да. Да се продават и така нататък. Но госпожата е абсолютно права, могат да се ремонтират и собствениците са длъжни да ги възстановят. Това е в закона, но както много от законите, те не се изпълняват и не се прилагат. Затова сме на това държа, както говорихме. И самият този Тютюнев град е един показателен пример в тази посока. Защо не може и защо не се случват и нещата. Но, говорейки за гарнизон на Фурна, малко да върна, значи там нямаме такъв казус. Къде е основният проблем в мисленето? Да. Значи, явно няма желание. Така че, каквото и да искаме от този град, щом като няма желание от страна на общината, няма да се случи. Също става и с гарнизон на Фурна. Ето, нямаме желание. Нека ви ще ви пречим с всевъзможни начини. Средства, да. Само и само да не стане. Защото там нямаме този казус. Тя е общинска, всичко се е наред. Да, няма частник, няма други интереси. Въпросът е да, само едно желание на някакви хора, които искат да направят нещо. Ето. Това е един лакмус за това, че абсолютно няма никакъв интерес, никакво отношение към културата и за културата за тях е абсолютно нищо. Да, но пак казвам, това е една страна властта. Другата страна са къде са тези културтрегери. Защото виждаме подкрепа, ето и в Тракар, сега понеже е прясно, нали? Mm-hmm. Отделни личности казват, да не говорим, че когато нали, се обажах за подписката на разни хора, в началото е едно такова, мисля, да. Кой е правилният ход? Да, услушват се. Ами дали е интересът? Да си помислят, окей. Въпрос е, че единствено Съединението прави силата не са ала-бала приказки. Mm-hmm. Ако, примерно, сега зад Тракарт, примерно, зад Баня Старина, нали, зад гарнизон на Фурна застанат Съюза на художници, съюза на архитектите, Съюза на писателите, mm-hmm. Съюза на артистите. Смисъл да има общности. Институции, мисля, че все пак Тотев малко ще се позамисли. Не защото ще разбере що е култура или има почва у нас, а понеже ще има натиск. Това, просто нали, те в главата им само власт, пари и такива неща. Да, и избиратели. Ако има избори, нали, излезем нали, на барикадата, тогава ще замисли и ще измисли някакви механизми да ни затворят очите, но в момента имат още 2 години до изборите и общо взето имат господин Тотев си осигурил един комфорт в Общинския съвет и си прави каквото си иска. Тоест, нищо не може, което е против волята му да се прокарало там в интерес на гражданите. Така че за тези подкрепи в крайна сметка за гарнизон на Фурна има изпратено писмо още юни месец от Съюза на художниците в подкрепа на тая кауза. До самия господин Тотев при нас пристигат и други писма, дори от Великотърновския университет, където изучава. Значи има някаква подкрепа тук случая. Има от Бургас, има от всякакви места има много голяма подкрепа. Говоря от национално, па да не говоря и за международно. Всеки, който е запознат с това, е готов да помага с каквото може. А Общински съвет има ли информация за този вид кореспонденция? Абсолютно.
За самата кореспонденция... И не за писмата говоря, има, смисъл, може да се мотивират. Но Общинския съвет има достатъчно информация. Правили сме срещи с комисията по култура, където сме им обяснили. Там е, те са хора, които изпълняват функции на съответните си партии и от тях не може да искаме кой знае какво. Те са един орган, който си е една проформа орган, но като се види и самата реакция, да кажем, повечето от партии са запознати, направихме, събирахме и ги обяснявахме, абсолютно всички са за. Само господин Тотев, защото като каже на ГЕРБ, те мълчат всичките. Това е проблема. Мълчанието на агнетите. Това е проблема. Опитайте още веднъж. Така, за да, защото вървим към финал на предаването, как ще така, да отправиш покана към драгите зрители за това обществено обсъждане, защото с твоите действия на вашата фондация, на хората, които радеете за това нещо, показвате как трябва да се работи европейски и прозрачно. Нали? Да. Което може би развалите дисциплината на власт и мещите, нищо, че абревитурата на тази партия, нали, граждани за европейско развитие и така нататък. Да отправи своята покана към пловдивчани за 11 декември, 17.30 часа. Ами, първо трябва да кажа, че ние направихме едно наистина гражданска инициатива и по закона за местната гражданска инициатива сме учредили тази инициатива. 80 човека бяха в така събранието, което учредихме. Избрах 5 човека, които са като управителен съвет. Аз съм председател, така че от името на всичките тези хора, които имат желанието и да превърнат това пространство, да му вдъхнат друг живот, както да се казва. И затова каним всичките така пловдивчани, пък и не само може да дойдат и от други хора, да споделят тяхни виждания, така че да го направим нещо, което наистина да е полезно за града ни и за всички нас. Така че да заповядат в понеделник в 5:30 в библиотека Иван Вазов. Това е входа от към... Иван Вазов, улицата. Там е конферентна зала, там ще се съберем и ще може да говорим при най-такия такъв открит диалог с всякакви проблеми, които има да намерим правилното решение. Добър ден! Слушаме ви, на финала сме. Добър ден! Предаването? Да, в ефир сте. Гледам и слушам предаването. И да, добрешки. Да, слушаме ви. Вие, госпожо, няма да се приведете в някакъв ред. И сте в студио, пък все едно се намирате на някаква хижа при минус 10 градуса, без отопление. Ми да ви кажа, тук е минус 9 градуса, така че, какво да ви кажа? А по същество нещо ще кажете ли за гарнизона Фурна сега? Вие за гарнизона Фурна нещо ще кажете ли сега? И вие постоянно сте в някакъв вид, който изобщо не сте... Еми, благодаря ви, ама сега предаването има друг, така, друг акцент. Не съм на така, конкурс за мода и за красота, като ми съберете пари за гримьор, за туалети и така нататък. Естествено, ама ето това е сега част от култур трегерите на господин Тотев. Е, това са, какво да говорим. Но както да е, това не може да ме засегне. Важно е какво ще ти кажеш, по-важно е кой ще го каже. Но последен въпрос ми беше така. Правиш тези неща, какво ти дава вяра? Кога ще се откажеш? Аз им чуш, че ти си никога. Като някакъв експериментален такъв модел на Тотев. Да. Кога ще се откажеш, не, къде ще стигне? Не. Не си е и компания. Не, на Тотев, аз, както знаеш, през всичките тези години на вас имащи, с господин Атанасов също имахме много проблеми. Той щеше да затваря изложби, не знам си какво да... Да, имаше и такъв случай. И Тотев е по-генерално действие. Там е една изложба. А тук... Какво ти кажа? Но... Аз просто знам, че това, което го правя, според мен е добро, а то наистина се оценя и от много хора. Не напразно тази мантра, която се повтаря. Да, преди ще дойдат по европейски проекти, но никой не си е дал така, може би не си дава сметка колко са сложни и тежки те. Ние ми поне около 11 спечелили международни проекти. Така че това, което сме направили и то е оценено от съответния мониторинг на съответното наистина много високо европейско ниво, е достатъчно гаранция за това качество и за това, че
по цял свят се оценя това нещо, дори се дава пари, за да се случи. Но нашата власт... От парите, нашата власт и тя по някой път подкрепя, но трябва наистина да се отвори, да има един диалог. Това е важното. Да има едно случване и то в професионалното мнение на специалисти. Аз мисля, че така, с годините това нещо, деца вика, си работи. А пък някой, който го чуй, чуй, който не го е чул и не го е разбрал, си за негова сметка. Но въпросът е, че тази сметка по някакъв път работи с действо обществото. Така, т.е. да става, прави каквото трябва, да става каквото ще. Енергия може, имаш, напук на душманите. Може, така. Аз съм в крайна щата творец и си имам много проекти, с които си работя, лични неща, аз съм художник и си правя за мен си нещата. Така че никой не може да ми... А не съм на работа. Не си зависим още повече. Не мога да мога. Да, винаги съм се стремял. Още моят професор Галея Симеонова в академията ми каза, гледай да не се хващаш на работа. Ти си творец и трябва да си независим. Добър финал. Ти си творец и трябва да си независим. Дами и господа, бъдете творци в своя си живот. Тези таланти, които ги имате, ги реализирате, защото това е важно. Творчеството е нещо сакрално, дадено, не на всеки, разбира се. Тези, които няма талант, апелирам към уважение на истинския талант и по-малко простачване и челгализация, въпреки че тези процеси са сложни, трудно обратими, но както се казва, вярата умира последна. Мислете критично, винаги с това завършвам и пак ще кажа, заповядайте на 11 декември, 17.30, библиотека Иван Вазов, конферентната зала, входа от към улица Иван Вазов. Бъдете живи и здрави, всичко добро!